Здравейте! В това видео ще поговорим малко повече за адхезивния капсулит или както е известен на всички като замръзнал рамо. Какво представлява заболяването, как да го разпознаем и как го третираме. Замръзналото рамо е едно състояние, което се характеризира с силна болка в рамото и ограничение на движенията във всички посоки. Състоянието започва с възпалителен процес, който възниква в стадната капсула и засяга нея и течността вътре в нея. Това е причината за болката. Постепенно този процес на възпаление стихва, но започва да се образуват сраствания, задебеляване и фиброзиране на капсулата и структурите около нея, което води до ограничението. Разграничаваме два вида адхезивен капсулит – първичен и вторичен. При първичният той се води идиопатичен. При него няма ясна причина за възникването му, но има рискови фактори, които биха могли да спомогнат за това той да бъде отключен. Такива са възрастта, обикновено стават хората на средна възраст, около 50 години, някои придружаващи заболявания като проблеми с щитовидната жлеза и диабет, жените стават повече от мъжете, има фактор генетична предразположеност и естествено много зависи доколко натоварваме рамената става в ежедневието. При вторичният адхезивен капсулит причината е ясна. То е следствие на фрактура, операция, мека тъканна травма или продължително обездвижване в рамото. Има три фази на замръзналото рамо. Първата фаза е фазата на възпаление и болка. В нея болката е водещия фактор, като е характерно, че тя се усеща в покой, нощен се засилва, като може да прекъсне съня ви и се засилва значително в крайните обеми на движение. Има и ограничение на движението, но то по-скоро все още не е структурно обусловено, а се дължи на спазъм, който се явява като защитна реакция срещу възпалението и болката. Във втората фаза възпалението вече е понамаляло, там е водещо ограничението. Характерно е, че е много силно в крайните обеми, както и допреди това. Третата фаза е фазата на спонтанна регенерация, т.е. спонтанно обем на движение се възстановява, а болката почти е изчезнала. Всяка една от тези три фази може да продължи от няколко месеца до около година, в зависимост от индивидуалните особености на пациента и каква терапия е предприел. Но въпреки всичко, симптоми могат да се наблюдават и след края на третата фаза. Терапията може да бъде медикаментозна и рехабилитация. Медикаментозната включва нестероидни противовъзпалителни, които се приемат перорално, както може да включва и интраартикуларни инжекции, т.е. инжекции с кортикостероиди вътре в самата става, когато има по-сериозна болка. При по-сериозни ограничения и пациенти, които имат много голяма болка, може да се стигне до оперативна намеса, но индикациите за операция са когато пациентът не се повлиява по-дълго от 6 месеца нито на медикаментозна терапия, нито на рехабилитация. Рехабилитацията зависи най-вече от фазата, в която се намира пациента. В първата фаза, както вече споменах, се набляга повече на медикаментите, но когато болката стихне, започваме с нежни и леки техники от мануалната терапия, както и движения в безболезнен обем, за да подобрим мускулния тонус, който е повишен и да поддържим обема на движение, да се противопоставим на срастванията, фиброзиране и така нататък, които предстоят във втората фаза. Във втората фаза, както вече казахме, ограничението е водещо. Тук прилагаме по-агресивни техники от мануалната терапия, като ставни мобилизации, стречинг техники, които да разтегнат ставната капсула във всички позиции, както и изготвяме комплекс от упражнения, които пациентът да извършва всеки дневно. Сега ще ви покажа някои от най-базовите упражнения, които обикновено даваме на пациента. Те са разнообразени и се насочват към това да разтегнат ставната капсула във всички посоки и най-вече в посоката, в която сме видяли, че има сериозно ограничение. Упражнението, което ще ви демонстрирам, здравата лява ръка подпомага болната дясна да се повдигне настрани нагоре, където тя по принцип трудно би стигнала сама. Естествено изпълняваме това в няколко серии по няколко повторения. Можем да го правим и напред, друга посока, в която обикновено има ограничение. Ротационни движения, това, което наблюдавате в момента е външна ротация. Тук лактите трябва да остане долепено от тялото, за да бъде чиста ротацията в рамената става. За вътрешната ротация може да използвате колан или нещо друго дълго, с което да си помогнете.
Естествено, вида, дозировката на упражненията зависи от индивидуалните особености на пациента и фазата, в която се намира. В третата фаза средствата са сходни, естествено в по-голям обем се изпълняват, но тук водещото е, че започваме да засилваме мускулатурата, която е отслабнала по време на първата и втората фаза, поради това, че ръката е била щадена и не е използвана пълноценно. Обикновено започваме с изометрична контракция. Ще ви покажа на упражнение, което изпълняваме. Опъвате еластика в страни и повдигате нагоре, където е ограниченото движение. Отново правите упражнението в няколко серии и по няколко повторения. След което можем да преминем към концентрично натоварване. Целим да засегнем всички мускулни групи в раменния пояс. Упражнения от този тип. Упражнения за ротатори. Както и много други, разбира се, това е само малка част от упражненията, които прилагаме. Ако разпознавате себе си в някои от нещата, които описах до тук и мислите, че може да имате адхезивен капсулит, направете си среща с лекар или терапевт, който да разбере дали това е диагнозата и да ви изготви правилен план за лечение. Надявам се да съм бил полезен с информацията. Благодаря.